Здраво, здравейте на всички радио на ръба, нашите нови гости в студиото. Батви Гена и Батви Жочката. Как сте, момчета? Много добре. Превъзходно. Ти си като зимата, той като лятото, виж как се е разхвърлял. Стана ми топло нещо. Аз леко нещо се разболявам, но иначе съм превъзходно. Аз много се радвам това път да сте ми заедно на гост. Не се радвам, че се разболяваш. Прокълна ли го? Преносителя. Преносителя. Това много всички извика, той Евгений много добър. Добър на почите само, иначе зло копене. Добре, запуквам ви. Колко време боскахте крушата, докато нанесете най-чистия удар? И що така нарекохте табата всъщност? Той ли да говори? Това е по-скоро, той е започне. Това е по-скоро към мен е въпрос, да. 2 години близо съм го събирал това нещо аз като текстове и като идея. Още в началото се разбрахме, нали, Евгений само да ми помага с продукция и така нататък. И, нали, каквото му хрумне където. За да може, нали, малко или много да е като все едно първи солов албум за мен като MC. Само че исках да е наистина само на негови битове, да няма от никакви други хора битове. Единствените включвания евентуално да са DJ, за да няма да има и други включвания от MC-та, защото аз знаеш, че мене погледнеш каталога, аз имам главно колаборации. И така, и всъщност се казва удар, защото гледа да е близо до това, което на някакви хора им липсва. Просто хем интелигентен, хем твърд рап, хем такъв хип-хоперски, смисъл да не е направен с цел изведнъж и баба и тате да могат да го слушат, ами пак си е направен за отбрани хора. Просто за тях да е ебати нещото и да е избухвация. Ако мога изобщо да кажа в няколко изречения всичко, което си мисля аз относно този албум, защото те са не малко неща. Бе, то явно и следващия въпрос е към тебе, но нека да чуем ти колко време ги прави тия битове или общо взето същото време, за 2 години и нещо. То това е при нас, че аз постоянно правя битове и ги пращам и някой, който си хареса нещо, го запазва за него. Така че имаше някои стари, имаше някои, които в последствие ги направих за албума. Така че може би 50-50, ай 40-60 в полза на по-старите битове. Ето след малко ще стане ясно трак по трак. Да, как се случва. Да, той между другото по едно време вече почваше да се нервира такъв, братле, ти колко са стари тия тъпи битове. Едва ли не, абе, копеле, дай примерно да го сменим, да, нали, просто да е с някакво по-ново. Това се моя бум, ще си взема който си искам. Аз гледах да избирам такива битове, дето... Дето просто са зверски яки. Освен че, нали, да ми лепят на текста и аз като чуя нещо веднага да седна и да си кажа, е, тук ще сложа това и това. Защото не знаеш, че аз с текстовете съм хем стари, хем, смисъл, аз не сядам, понякога сядам да пия. Са такива, че няма старо, да. Смисъл, те повече са някакви. Не, идеята ми е, че вкарам някакви неща, които вече много отдавна съм написал. Аз си колекционирам манички парченца, които все едно си правя пъзълчета. И те затова също си изглеждат толкова изпипани, защото наистина са пипани. Те са правени много дълго време. Си сгубяват се. Да, нали, говорил съм си с тебе, някои хора просто сядат в студиото, палят една козма, пиват една бира и пишат текст за половин час, всичко е наред. Аз не мога да го правя това нещо, не ме кеф изобщо. Така че ни коства 2 години организиране, пътове, те изкачат нови неща в процеса, ама старите неща се опитват да се залепат до новите. И така. Добре, беше голямо пипане. Слушам, в тази връзка, 13 ли са всички парчета създадени по проекта? Има ли отпаднали и нарочно ли са 13 всъщност? Мога да кажа, че са нарочно 13. Исках да е стегната албума. Да, но те и 12 е стегната албум, смисъл точно 13. Що... Да, еми аре да е. По-фатално. Защото ми беше, да, може би по-фатално, не знам, смисъл... Не съм си мислил, нали, някой малко пише легарско, така, ай, си ми 13 трака в албума, за да е фатално. Добре, звучи 13. 13 число, като всички останали, но просто да, просто като времетраене също щеше да се получи яко. И не знам, не съм мислил много за това, като се замисля. А има ли отпаднали тракове? Такива записани и отпаднали?
Не, ние проект. По-скоро знаехме още като напишеме, аз като фана да пиша нещо. Примерно, по-моему, съвсем спокойно, ако се беше получил по един друг начин, щеше да влезе в албума. Инфантицит също. Но те просто бяха замислени още от начало да са някакви между другото. И просто да направим каквото направим с тях и да ги махнем, а всъщност са любими на много хора и много хора питат, абе Копеле, що по-моему не е в албума, да, що Инфантицит не е в албума и така. Особено Инфантицит е абсолютен плювка някаква, дето аз съм си правил майтап и съм... И нали Фичев просто се появи и направи зверско видео, изглежда се едно, сме се засилили някакъв сингъл да пускаме, изобщо не е така. Добре, аз предлагам направо да направим десекция на ей това чудо. Всъщност за него се говорим приоритетно днеска. И първите 4 трака ще подкараме, пък в следващите части ще караме и на останалите. Това съм аз, то е по-дебелия. Да, това е гената. Това е блок. Това е блок. Това е на крейзито парчака, тук пише Кирков Кирион, Образцов район на столица. А тази снимка е на Мишо ефект. А тази снимка е на Мишо ефекта, който е освен гигант в родния underground хип-хоп, макар че той би се определил по-скромно със сигурност. Ей е страхотен фотограф, който се занимава на лента. Чакай, че ще чупи диска. Не снима сватби, но мога да проверите блога му и да се дивите. Просто има неща, които се запомнят. Всичките снимки в албума са на лента си. Много готин апарат, който е по-стар от двама ни взети заедно. Hasselblad се казва. Просто супер. Добре, а ще сложите на Милс като първо парче заради последните думи на жочката в него или отново беше решено? Трябва той да ти каже. Да, значи на Милост целта беше да все едно свършва някакво голямо чакане. Не бе, бате, най-преди най-накрая албум. Както знаеш, аз примерно реда от 2007 силно някакви неща с някакви хора и така не се фан. Примерно Атилата, когато се запознахме, той беше издал първото си нещо с Дарк Степа и от тогава той има колко 8, 10, 15 хиляди албум, разбираш ли? Аз през това време, аз ще си направя албум, няма да е в нас, в домашно студио, няма да е да си какво си, аз ще го направя да си как си. И то така минаха годините. Нещо интересно за този текст? Просто иска да започне с шамар нещото. Пляс. Дай да видим бита тогава. Бита е с много забавен семпъл, български, леко така танцовален. И просто така се получи, че го направих бавен, доста бавен бит. Изобщо не ми хареса, като го направих, мати каза, че е много готин. Откъде е семпъл? Предпочитам да не казвам. Добре. Той си ги пази, да. Вече почва си ги пази. Питаш и винаги ще е такъв. Добре, почитаве е пиян. Аз сега да е. Първо да говорим за бита, после. Пак няма кажа откъде е семпъл. Не, не, добре. Макар, че е по-известен и мога да го намеря доста хора. Бита, между другото, е направен специално за албума. Не е стар, не е просто вкаран, е така. И искахме да направим нещо като такава добавък песен към една друга. И намерих семпъл, че много ми хареса. Реших да направя бит с него. Първият вариант беше тъпичък, пратих му, не му хареса много и мен не ми хареса. После нарязах на много семпъла по друг начин. И стана така, с това пиянци и с синтезатор. Всъщност в момента, в който той сложи 808-ците, които просто избухват, не? Точно аз си помислих, брато, някой си го пусне този албум. Почва първата песен, абсурдна е, тотално абсурдна, не мило се, супер странна песен, супер абсурдна. Обаче не е зверското редене и си мисли, е бати Копеле, кога ще дойде бумбапа. И в баща ви пиян пак не идва бумбапа, той е някаква абсолютна кретения, която започва с 808-ци някакви бум-бум-бум. Някакво е някакъв епос просташки. И тогава, когато той ме пусна това, знаех, че просто няма да стане това да е придатък към някаква друга песен, а ще стане отделно нещо. И нали, базикаме се, наричаме го интрото на албума, нищо, че е втори трак и нищо, че е прекалено крайно и за интро, да. И за каквото е. България. Да. Добре, ами Престиж, това е един от трите ми най-любими трака в албума. Еми, Илюс, риск да се повтарям, ама аз се повтарям просто защото тия неща просто искам да станат ясни. То трак е малко или много моя такъв манифест с едно изречение. Нищо друго няма значение като си, когато си някакъв рапър, освен това дали редиш рими яко. Нищо друго няма значение. Мога да си супер успешен, мога да си всякак облечен, мога да си супер пичага, мога да си супер лайно.
няма никакво значение. За мен е важно ти да редиш рими. От там нататък, кой с какво е известен, кой колко пари прави, кой е такова, това е смешно. Тия хора, които са известни, нямат точно това, което аз наричам престиж. Нямат репутация, нямат реноме. И тая песен е тая, в която всъщност почва това, което ме кефи нов албум, че аз казвам нещо, което много други хора си мислят. Хората, нали, които слушат мен и подкрепят мен, които аз слушам също и подкрепям, били те фенове, изпълнители и така нататък, те всички си го мислят това. Фрашкано е с хора, които искат да бъдат рапъри, за да носят готини дрехи пред камера, примерно. Стартера. Стартера е абсолютно боже, аз това му написах на диска, като му давахме. Стартера е не човек, то без него също този трак нямаше да е нищо. Нали, аз ще я си кажа приказката, но силата на този трак е в скречовете на припева и накрая безобразните кътове. Дето. То не знам колко време е рязал престиж от 10 000 гласчета. Като цяло стартера мога да му благодариш за една трета от албум, защото той се справи с звука и то се справи брилянтно с звука. Той фана намери някакъв аналогов таскам или какво беше направил. Да, фортрак. Той мина също сите инструментали, вокали, всичко мина през лента, освен, нали, софтуерно. Мастеринга е аналогов, да. Да. Албумът е смесен дигитално, няма как да го смеси аналогово, но е мастериран аналогово на лента. И това цялото нещо ти го казвам, Копале, защото последното нещо, за което трябва да свалим шапка на стартера с кречовете в тази песен, той направи една трета от албума. А ти за това бит нещо да кажеш? Семпъл е доста известен на този бит, умишлено... Няма да кажеш откъде. Да, т.е. те ще го разберат откъде, но нарочно съм го взел, нарочно го използвам, просто да вие как мога да го флипна, да вие дали ще стане интересно. Май стана, така че някой друг като го чуе, ще каже, да, това мога да е добра идея за флипване. Трака е много силен, според мен там е място, защото ако и трети трак не беше гръмнал така, вече ще малко да изтига. Независимо, че е по-кратък албум, или 13 трака само. И ми хубаво да е, ключово решаваш. Това беше един от пилотните сингли, нали така? Той беше реално първият сингъл с... С бруталното видео. То не е видео, то е... Има прибивания, как? Обложка. Но хората решиха, че е one-shot видео, което трябва да си е one-shot. То си е one-shot, бе. Сега спорно е дали е видео. Между другото, ние наистина не го направихме това нарочно, братле. Той излезе, все едно се баваме с ланшот по редицата, все едно като... А, не знам дали е излязло. Щеше да излезе така също, ако бяхме сложили някаква луна, примерно, в долния десен ъгъл. Ключов решаващ е това, което очакваш от MC Тужуач и което очакваш от битмейкър Евгений. Два супер брутални бита и... 3-4 минути супер подбрана отрова. Мисля, много, много добре подбрана отрова. То целият трак е като един рафт с цианид, с трихнин, с това, да си избираш. Стъкленица разни. Всеки пънч мога да стане на някой любим. То ние да си направихме етап там. Питахме нашите съучастници във Facebook какво мислят по въпроси. Всеки имаше различен любим момент, ли? Момент от тази гадория. Тя общо взето наистина като някой много те изнерви да си я пуснеш, може би, не знам. Но в нея пак е синтезирано моето мнение за тъй наречените урви, тези географски понятия, които правят всичко за някакви си дивидентчета измислени, а отвътре са празни. Но и плача за тях. За бичето нещо там? Бичето доста стари са и двата. Доста стари битове, може би 2010 съм ги правил. Отделни битове, бях му ги пращал, мисля, че му беше харесал единия. И след това, като решихме да правим албума, той беше казал, тук това ще го направим с този бит, ще стане много готино. Аз казах, окей, примерно година по-късно сигурно някъде чух текста най-накрая, защото не беше готов преди това. Естествено, супер брутален. Стана много забавно. Мен лично ми харесва много трак, как се получи. Като за първи сингъл и първи видеоклип. А това ли беше първият трак, който записахте изобщо за албума? Не, първият беше преносителя. Първият трак беше преносителя. Ние го записахме още миналата година, но сега го презаписахме рано за албума, защото доста неща се случиха от тогава. Добре, айде да слушаме малко музика от албума и с това пак ще се говорим. Добре.